От 1 март тол таксите скачат от 30 до 130%. Да, 130%. Държавата пусна обществено обсъждане на нова тарифа за тежкотоварните превозни средства. И причината е нов въглероден компонент в тол таксите. До сега плащането беше основно за поддръжка на инфраструктурата. От 1 март вече влиза и компонент за въглеродни емисии. Ето един пример. Камион до 12 тона Евро 6 от 6 евроцента на километър до сега става 8, около 30% нагоре. А камион Евро от 1 до 4 стига от 11-12 евроцента на километър, при 7-8 до сега, около 50% нагоре. А при автобусите увеличението е най-ударно. В момента Евро 6 и 5 плащат 3 евроцента за километър, а се предлага да станат 6 за Евро 6 и 7 за Евро 5, а това си е ръст до 130%. Разходите за транспорт ще се покачат, а оттам и цените на стоките. Очаква се и поскъпване на междуградските автобусни билети. Това според теб справедливо ли е или е поредният начин да вземат по-високи такси? Напиши ни в коментарите и не забравяй да последваш GPS за България за още полезни и интересни видеа.